Равис! Проти! Мирно! Вон! Марш! Националната гвардейска част е приемник на създадената през 1879 година лична гвардия на княз Александър I Батенберг. През годините гвардейската структура се променя от колона княза, ескадрон, полк, а след 1942 и дивизион. Гвардията е елитна бойна войскова единица до 1944 година. Нейното командване и управление израстват най-добрите професионалисти, които имат конкретен принос за развитието на военното изкуство. Сред тях са генерал-майор Петър Марков, генерал Иван Колев, полковник Генко Мархолев, генерал Любомир Босилков. Първото бойно кръщение на гвардейците е през 1885 година по време на Сръбско-българската война. През Балканската война лейб-гвардейският полк изпълнява важни задачи в сферата на разузнаването и охраната на стратегически обекти. По време на Първата световна война лейб-гвардейският конен полк е включен в състава на конната дивизия и геройски се сражава на Добруджанския фронт. През Втората световна война, след присъединяване на България към антихитлеристската коалиция, гвардейският конен дивизион воюва на Македонския фронт. От 50-те до 90-те години гвардейските части претърпяват различни реорганизации. През 2001 година Националната гвардейска част е утвърдена като представително военно формирование на българската армия и един от символите на държавната власт. Готови? Огън! Готови за вълни. Стъпър, ляво-дясно вълни. Готови за вълни.